Лято в Банско. Очакваме ви в 5-звездният хотел Премиер в Банско, където ще ви посрещнем с собствен плаж под подножието на Пирин планина. Общо 3 басейна с детска част, джакузита, над 100 шезлонга, външен бар, коктейли и наргилета. И едно много важно уточнение. За разлика от бич баровете в Гърция, тук няма минимална консумация от 100 евро. Поръчвате си каквото искате или нищо не си поръчвате. Ние пак няма да ви изгоним от шезлонга. И още нещо. За разлика от Гърция няма да водите епична битка с осите и комарите. Спокойно може да си седнете с коктейла вечер до басейна и единственото, което ще ви хапе, ще е гладът за вечеря. В хотел Премиер доброто настроение не свършва с залеза. Тук външните басейни и барът работят чак до полунощ, така че може да се потопите в релакс, коктейли и незабравими летни вечери под звездите. А за разлика от родното Черноморие, тук шезлонгите не се доплащат. Няма такса шезлонг, няма такса чадър, няма такса първи ред, няма такса втори ред, просто сядате и си почивате. Водата на басейните е с постоянна температура от 32 градуса, а планинския климат прави слънцето много по-приятно. Получавате перфектен тен, без усещането, че някой ви пече на грил. Имате деца? Чудесно! Вземете ги с вас! Хотел Премиер разполага с над 1200 квадратни метра вътрешни и външни детски зони, собствено кино, аниматори, гейминг зала и специално обособени пространства за игра на открито. И не на последно място, имате куче? Вземете и кучето, ние сме pet friendly. Така че събирайте децата, кучето, банските и идвайте към Банско. Хотел Премиер ви очаква. Ехо, забравих да кажа, че при резервация директно през сайта на хотела получавате най-добрата цена.